Благодаря ти. А следващата ни тема е по ваш сигнал. Зрител ни изпрати видео, на което се вижда как група мъже, които против правилата се возят с шейни на територията на националния парк Пирин. От кадрите се вижда още как мъжете спират. Чува се и как започват да заплашват човека, който ги снима. Чува се включително репликата «Пирин, ще го гледаш само по телевизията». Антон Чавдаров включваме сега. Добро утро, Тони. Какво излиза? Шейните в Пирин са зимния вариант на джиповете в Рила през лятото. Така ли? Добро утро. Добро утро. Да, точно така. Приликите между двата проблема са доста видни и доста сериозни, но има една голяма разлика и тя е, че шейните са без регистрационни номера и затова нарушителите са по-трудно да бъдат заловени. Аз съм заедно с Валерий Мечев и Елена Топузова от Национален парк Пирин. Добро утро. Кажете ни, господин Мечев, знаете ли нещо конкретно за този сигнал? Подаден ли е при вас? Този сигнал конкретно не е подаден при нас. Има други подадени сигнали на тази дата, други паркови участници. Чести ли са тези нарушения, тези навлизания с шейни на територията на Националния парк? За съжаление, през годините станаха все по-чести. Аз бях директор преди 9 години, тогава имаше единични случаи, но сега, след 9 години, гледам как все повече хора закупуват такива шейни и упражняват този вид спорт. Откъде се качват всъщност нагоре? Качват се от няколко места, от района на Сандански, района на Добринище, Хижа Безбок и района на Вихрен. Ние организираме съвместно с полицията акции, в които да хванем такива нарушители, но обикновено те получават сигнал и когато отидат нашите хора на терен, нарушителите не са. Има ли как изобщо, ако ваш служител забележи такава шейна високо в планината, да направи нещо срещу този човек? За съжаление няма как, защото тези шейни нямат регистрационни номера. И хората, които ги карат, са екипирани с каски и очила и те де-факто са невидими за нашите охранители. Въпреки това ние взимаме мерки и тук колегата инженер Топузова може да каже какви мерки взима Националния парк за тези нарушения. Невидими и неуловими. Така ли е, госпожо Топузова? Такива ли са тези хора с шейни? За съжаление, такива са тези хора за нашите служители. Да не говорим, че през този период от годината, през зимния сезон, е много трудно въобще достъпа до планината, високите части на планината е много труден. Нашите служители са ограничени в това отношение. Ние ползваме също моторни шейни, но нашите шейни са много по-слаби. Тези нарушители използват мощни такива мъж. Дори да ги забележите, не можете да ги настигнете. Нито можем да ги настигнем. Отделно от това, те, когато са маскирани и не подлежат на идентификация и не спират дори на сигнал, подаден от органите на МВР, така че не спират, за да може да бъдат идентифицирани и да се повдигне някак. А изобщо получава ли се комуникация, когато се срещнат вашите служители с нарушителите? Защото видяхме и в клипа, че така доста агресивни изглеждат тези хора. Да, получава се комуникация, но забеляза се една агресия от страна на тези нарушители. Пак това е продиктовано заради това, че просто не могат да бъдат идентифицирани с тази екипировка, с каските, с това, че тези шейни не са с регистрационни номера. Какви са глобите, господин Мечев? Глобите за физически лица са от 500 до 5000 лева. За юридически лица са съответно по-високи. Какво значи за юридически? Юридически лица виждат ли се горе? Това са фирми, които упражняват такава дейност. За съжаление, фирмите са позиционирани на места, където са извън територията на парка и ние не можем да докажем, че тази фирма упражнява дейност на територията на парка. Тоест има фирми, които предлагат тази услуга. Идва човек, качва се на шейна и отива в парк. Да, тази услуга не е забранена да се предлага за територия извън националните паркове. Но в момента, в който те навлязат в територията на Националния парк, стават нарушители. Така че ние минаваме
правиме превенция, минаваме през всички такива фирми, които предлагат тези услуги, запознаваме ги с правилата, държимите и нормите на територията на Националния парк. Но... Последно, има ли задържан човек с шейна? Имаме констатирани нарушения и наказателни постановления. Но стигайки до съда, те обикновено отпадат, защото нарушението не е на територията на парка. Ние може да го констатираме при колесара, където той си слага шейната, но това е вече извън територията на Националния парк. И там не е нарушение? Там не е нарушение, за съжаление. Добре, благодаря ви. И на двамата разбрахте, доста сериозен е проблемът с шейните в Национален парк Пирин. За съжаление,